ти намерих единствено болче. А, който ще да го събираш, ще дойдеш и ще намерих. Окей, мерси. Това няма такова нещо много популярно, няма много карта. Има някакво за карта съд, дето пише на това. Готово ли? Не е готово, да ти го върнем, защото идваш по това, но аз не мога го направя. В смисъл, че истината е, че не мога го направя. Само, че купиш това удостоверението, за да си извадя батерията, за да ги върна цех, нали, за това да. Добре. Но не става, в смисъл, че идвате, не става. Аз никога ще ви се обада, като стана. Никът дойда, просто не става, смисъл, няма какво да го направя, разбираш, смисъл, трябва да дойде работещ такъв, за да може. Аз дойде един работещ, от него ви го курирах, ама и той беше със софтуерен проблем. И заради това, нали, не стана хубаво. И нали трябва ми дойде друг.